Здравейте на всички, аз съм Ноу Тенкс и силно се надявам да сте изкарали едни мега готини великденски празници машини. Аз съм тук, за да ви забъркам с нещо много готино. Ако по време на великденските празници сте поседяли повече вкъщи, погрухтели сте като малка крава и сте спестили някой лев, имате желание да си вземете някаква геймърска периферия, било то мишки, клавиатури, слушалки, падове, монитори, столове и какво ли още не, може да останете с мен до края на видеото, за да ви забъркам с пролетните промоции на GPlay.bg. От време на време в годината GPlay.bg правят скандални промоции и аз правя по едно такова видео, за да ви информирам за тях. И без повече да се бавя, буквално сменям тук сцената, нека да влезнем в сайта и да ги разгледаме заедно за какви промоции става въпрос. Тъй като аз самият буквално преди малко се прибрах и искам заедно да ги проследим и да ги обсъдим. Преди това всъщност може би е редно да ви кажа това, което ми прави първо впечатление, че GPlay.bg предлагат безплатна доставка в рамките на цялата страна, буквално правите си поръчката, колегите ви се обаждат, потвърждават ви поръчката и в рамките на следващия ден е при вас. Освен това, тук ми се набива друго нещо на око, че получавате рутер подарък с всяка геймърска конфигурация, което ме подсеща да ви кажа, че реално тези неща, които ще разгледаме в следващите минути, са всякакви, нали, всякакви периферии, но това не е всичко, което има в сайта. Тоест в сайта вие можете да си погледнете на спокойствие всичките неща, които се предлагат и може да разгледате и да намерите нещо друго, което ви трябва точно на вас. Освен това, има промоция и на CSGO чаши, много яки CSGO чаши при покупка на монитор или мишка на Zoe получавате много яка CSGO чаша за феновете на легендарната игра. Нека обаче цъкаме на пролетните промоции, за да видим какво точно ни предлагат. Аз също искам да фърля едно око на нещата и ще ви споделя моите лични впечатления. Виждаме, че са разделени на 4 графи, т.е. имаме периферия, хардуер, гейминг, столове и мерчандайз. И докато го чета това, виждам, че периода за провеждане на промоционалната кампания от 5 април 2018 до 20 май 2018 включително или до изчерпване на количество. Аз мога да кажа само майко! Много е дълга тази промоция, бе. Аз мисля, че е до 20 април, той е до 20 май. Братко мой, аз на 21 май имам ден. Това обаче няма никакво значение. Добре, машини, дайте да разгледаме едно по едно нещата в бързината, за да разберем има ли оферта, няма ли оферта. Директно ви фърлям тук на тия Cloud 2 неща. Виждате, че цената им не е намалена. Обаче, като си ги вземете, между другото, това са слушалките, които аз използвам вече, може би 3, може би 4 години, ви дават GTA 5 към нея безплатно, което си заслужава, защото сама по себе си GTA винаги си държи цена и винаги е добра оферта. Дайте обаче да скронеме надолу, да разгледаме има ли нещо готино и интересно. Вярвам, че всеки един от вас може да си намери нещо за себе си тук. Виждам Asus Cerebrus комбото, което те привлича с това, че издържа на пръскване, пък за 89 лева. Такива неща едва ли биха могли да се намерят. Master Keys MK750, много силно се надявам скоро да мога да направя да фърля един поглед на тази клавиатура и да мога да направя едно видео. Тя видва на промоция с GTA 5. Между другото, да използвам възможността, може да използвате код за 5% отстъпка от абсолютно всички продукти в сайта на GPlay.bg. Сега ще ви покажа конкретно с този, но да, всъщност кода е вече въведен, тъй като да, аз съм го ползвал, но така се добавя се тук, цъкате приложи кода и директно моментално ви пада с 5% цената. Тази клавиатура в момента не е намалена, но може да използвате кода на продукти, които вече са намалени. Ето, това е 199 лева и това ще ви намали, промокода ще ви намали и от тяхната цена. Така че, освен че използвате кода и си взимате 5% отстъпка от всяко едно нещо, подкрепяте мен и аз съм ви супер благодарен, че сте използвали кодчето за отстъпка от GPlay.bg. Но дайте да разгледаме има ли някаква страшна сцепения. Аз не мога да обърна внимание на всичко, особено като скролвам така, но вие виждате за какви промоции става въпрос. Виждам, че на Gunner има някакви скандални промоции. Аз лично не съм привърженик на Gunner очилата, но много хора са супер доволни от тях. И на някакви волани, които така или иначе са доста скъпи. Не знам, аз не съм фен на спортните игри. Виждам обаче, че има някакви геймерски столове, които стават все по-достъпни.
тъй като така или иначе геймърските столове са някакви доста високи цени, когато имат някаква по-такава нормална цена, въпреки че и тази е висока, ако трябва да съм честен, поне това е моето лично мнение, но пак има някакви оферти. MM520, може би я помните, скоро направих ревю на нея. Много як мишок, такъв малко специфичен за хората, които обичат четвъртия им пръст да си поляга и да се опъва. Тя пък е намалена на 79 лева. Това е на Bloody, между другото, механичната клавиатура. Я да видим. Тя ли е? О, да. О, да. Тя е издържана на пръскване. За 99 лева механична клавиатура, която е издържана на пръскване. Мисля, че е nice. О, виждам също и така този безумно скъп, но и безумно як мишок Logitech G903, на който наскоро направих ревю и в момента използвам. О, има и друга оферта. Много често ме питате за някакъв микрофон, около 100 лева. Аз обикновено ви предлагам Behringer C1 USB, но често хората се оплакват, че е тих доста. Виждаме тук на Rode сферите са близко до 100 лева. Мисля, доста достъпни. Плюс това до 20 май може да се възползвате от тази промоция. Може да бутнете още от цената с промокода. Да, има оферти. На Zowie мишките се предлагат, не са намалени, защото са с подарък CSGO чаша. Чакайте да ви я покажа за феновете на CSGO, сигурен съм, че ще се нацепят. Не може да поръчате към момента чашата отделно, но предполагам, че след като свършат промоциите, ще могат да се появят тия неща и отделно. Добре, имаме ли още нещо тук от периферията? Не, мишките на Zowie са последни. Добре, дайте да видим. Знаете ли, какво усещам се, че на мерчендайса трябва да има и моите неща, т.е. и те трябва да са намалени. Знаете за тези чаши No Thanks, знаете най-вероятно и за тази чаша No Thanks, но знаете за дизайна на тениските в бяло, но имаме нов дизайн на тениски, нови чаши, като стария дизайн на тениските вече ги има в черно и всичките са намалени. Така че някой, ако нещо си хареса, може да се забърка. Между другото, аз нямам да ви покажа, но тези новите чаши, старите чаши имаха печати от двете страни. Тези новите имат само от едната, да не се подведете, че имат и от двете като старите. Мърчендайз, както виждате, има и на колегите разни тениски. Може да си харесате нещо, може да видите някакви бъндали за чаши. Изобщо има много лудници. Всъщност, можете да си вземете и всякакви яки работи на любимите си игри. Има много яки тениски. Да, някои са доста скъпи, но те са повечето оригинални на самия производител на игрите. Така че са много яки. Може да фърдете едно око. Както виждате, няма само тениски. Има и разни чанти. Торта на Portal. Добре. И какво ли още не? Хардуер. Да видиме. Аз винаги съм привърженик на тежък привърженик на хардуера. Някакви много скъпи монитори на Zowie тук и на Asus всъщност. Започваме. Имаме и достъпни неща. Добре, това ми харесва вече. Трябва да има по-ниски цени. А не само на най-скъпите работи. Имаме на кутиите промоция, ако някой се търси да вземе кутийка. Вижте на тая кутия, на която аз си направих ревю преди време. Вече на 79 лева пусната. Имаме някакви хардове, т.е. захранвания с RGB, които светят Power Supply Unit, исках да кажа, и нещо ми се омеша остата. What? Имаме SSD на Silicon Power, между другото Silicon Power, ако ви звучи съмнително, използват много от нещата на Samsung в самите си SSD, така че са супер legit. 240 гигабайта SSD за 139 лева, shut up and take my money. 79 лева за 120 гигабайта. Знаете ли, аз може би 2010 или 2011 си купих първото SSD на Intel, 530 беше, в смисъл 530 модела. 120 гигабайта беше 360 лева, сега можеш да вземеш за 79 лева, даже и за по-малко, деца вика. Уоу, и якото е, че между другото има и карти на... Това явно е 3 гигабайтовата, това е 6 гигабайтовата, да, ето 6 гигабайта, това е 3 гигабайта. Предвид гадните купачи и предвид високите цени на карти, тук
има намаление на 1050, има ли на 1050 Ti? Не само на 1050 има. Но има намаление и на тия неща, има намаление на рутери. Има намаление и на... Тоест намаление май с конфигурациите няма, но има някакви оферти с тях. Май е редно да... А да, това е с рутерите. Май е редно да осъвремениме тая конфигурация с някоя IP-тица от 8-та генерация. И да се пуснем, но това е тема за, за друго видео. Добре, имаме конфигурация. Значи аз най-силно, аз се фърлям най-силно на SSD-тата. Да, те не са периферия, ама много, много е скандална цената. В смисъл 139 лева, дори по-малко за 240 гиги. Е, това нещо е... Купувам го. Но всеки един човек си харесва някакви неща, всеки един човек си избира и си взима нещо. Разгледайте ги машини, фърлете едно око на промоциите и ако имате желание си вземете нещо. Надявам се да ви е полезно това видео и надявам се да намерите нещо, което супер много сте искали да си го вземете на много яка промоция, така че да ви е достъпно и да прекарате много готини гейминг часове с него, с много забавление. Благодаря ви много, че изгледахте това видео. Наистина се надявам промоциите да ви влезнат в полза и да си вземете яки работи. Желая ви мега прекрасен, усмихнат, позитивен ден, вечер, обед или когато изгледате това видео. До 20 май, тежко, пазарувайте и всичко най-хубаво от мен. Чао, чао и до нови срещи!